Ето един чудесен резултат, още в първа стъпка, само с вълна и визер. Като ми пишете налично за цени, поне гледайте какво качество дам. Затова е по-скъпо при мен. А не да бегате на ефтинкото и после да ревете: колата ми е в холограми, колата ми е във врътки, шкурките са избили от бояджията, ми взема 100 евро. Като ходите на ефтинкото, така ще е. Ето ви резултат още в първа стъпка. Също ще помоля тия колеги детайлари, които са ментета и ги снимат от 6 км на сянка мокри, снимете ги така отблизо с фенерите. Да покажете на хората реалността, как работите, а не да ги лъжете. И да им взимате 50-100 евро и да им съсипвате колите. Да, една правилна корекция струва 300-350 евро, но виждате какъв е резултат. И определено си заслужава цената. Защото като дадете 100 евро, после ви излиза петорно. Та даже се стига и до пребоядисване на детайли. Така че внимавайте на кой се доверявате.